специализиран за домашни роботи. И това е интересен иновативен продукт. Има големи роботи разни. Това е нещо като роботи, което чисти прозорците. Има най-различни видове всяки прозорци. Това е пистолет, сме го виждали на друго място. Слага се телефона на него и се играят стратегии за стреляне. Ето тук има други. Ето това. Тук има всякакви видове домашни роботи.